mama. Dări, dări, să-și șartă ме гледат се така, удавих ли се в тях, не зная. Така си крехка ти, докосвам се с ръка, но аз такава те желая. От друг ми свят очи, ме гледат се така, удавих ли се в тях, не зная. В ефира на Радио Ден имаме много гости днеска, явно след гостуването на господин Енкин. Сега в студиото с други двама господа. Те, според мен, са на друг така полюс от политиката. Отиваме към музиката. Приятно ми е да кажа добре дошли в студиото на Радио Ляни на братята Деян и Бойко Неделчеви. Добър ден. Така, доста отдавна не бяхме чували за вас. Преди време направихте бум с вашите хитове, след това се позагубихте за известно време, дочу се, че сте в чужбина. Последното вече, което беше издадено от Полиграм, албума на Деян Неделчев, но под името Деян Ангелов. Да. Защо? Деян Енджелов, защото нашето второ име е Ангелов. Ангелов, а в ЮАР трудно се произнася Неделчев, пък и каквото е да било друго българско име. Ангел на английски си е Angel. Затова аз реших да си сложа второто име и така по-добре звучи между другото. Аз съм вече 2 години и половина в Южна Африка, да дойде да се видя приятелите и родините и пак заминавам. Постоянно сте там. Да, в Йоханесбург живея, сключих договор с световно известната компания Polygram в Южна Африка с техния клон и имам 3-годишен договор. Вече албум излезе миналата година, имам вече няколко хита се въртят под техните радиостанции и смея да кажа, че най-хубаво е, което съм правил в кариера. А Бойко, на какъв фронт се труди, така се каже? Същия фронт, абсолютно същия фронт, музиката. Но съм си за сега в България, за сега казвам, защото нямам голямо намерение да остана. Нещата трудно вървят, в смисъл не само за мен, за всички от сферата на културата. Занимавам се с музика, доколкото може, смея да кажа, тъй като вече всички знаят, всички сфери са трудни, музиката доста се промени, хората слушат съвсем други неща, така че продължавам, но трудно се поддържа този имидж, който се изгражда, който изградихме по-рано. Добре, а в песента на Деян Неделчев Обич за обич се пееше точно за това, как сега намира той нашата страна след известно отсъствие. Има ли заеми, има ли лъжи? Винаги е имало и винаги ще има. Това, което ми направи впечатление, понеже ние сме русенци, Русе много ми хареса, много красив е станал. София също е модернизиран, може би това е така едно добро дело за кметовете, които са избрани. България е станала по-хубава, но много хора живеят бедно. Той в ЮАР много хора си живеят бедно, честно да ви кажа, особено пък черните. Но смятам, че нещата ще тръгнат тук, дори те са тръгнали, но много бавно върви всичко. Но в края на гащата има промени. Може да ви кажа, че има промени. Да, има промени. Добре, снощи бяхте в Троян. Как намирате този красив, поне за мен, български град? Много красив град. Значи, ние сме били там така при, на гости при наши приятели. Там не сме пяли никога. Още при влизането в града и вече като се разходихме за малко в центъра, видяхме, че има големи промени и то към добро. Много китно кръче е станало, много чисто. Явно и там управата работи добре. Малко ми напомни на Трявна, той е един от моите любими градове в България. Спокойно, тихо, чисто кръче. Харесвам, определено ми харесва Трявна. Много аз. Това много ми харесва. Аз не съм идвал много. 2-3 пъти да съм идвал. За първи път пееме, на площада бяхме. Много красиво. Както и Ловеч много ми харесва. Аз в Ловеч съм бил преди, може би, 10 години. Не, 9 години. Тук представихме моята първа малка плоча. Тогава имаше такива промоции на Балкан. Да, тогава, за съжаление, Радо Ляни го нямаше, но да. Сега вече нещата са други. Добре, а има ли някакъв шанс българската музика, естранна поп музика, да продължи да се развива напред? Виждате ли някакви положителни аспекти в тази насока, тъй като знаем последно време
Няма и какво да се лъжим, чалгата, взимам превес. Ти ли ще отговаряш ли? Аз ами... И двамата. Според мене има, стига да се влагат пари. Спонсори трябва много за тази музика, защото не е лъжа, че българските поп и рок изпълнители просто умират от глад. Нямат участия и най-големите звезди, не искам да казвам кои са, просто нямат участие и нямат пари да се издържат. Това е истината. А това е много жалко и виждам едно негативно отношение на млади изпълнители спрямо старите, просто едно неуважение и на Златни Орфе и на много от други места видях просто, а пък на Запад точно големите асове са на почет и се уважават тук точно обратното. Тук всичко е преминало на чалга, нямам нищо против чалгата, обаче заедно чалгата не е високо интелигентна естетична музика. Не съм против нея, обаче чалгата не е това, което трябва да даде облика на България на света. В никакъв случай. Поп-музиката винаги се е слушала и ще се слуша. И не трябва да се отрича това, което е било направено и което ще се прави. Ще има поп-музика и за бъдеще, но просто това е една голяма криза. Чалгата ще остане по кръчмите, по ресторантите. Съжаление, това е за мен. Поп-музиката ще се развие, може да е в криза, но ще бъде винаги. Тя се слуша по цял свят. Поп-музика, виждате и Рики Мартин. Това е поп-музика с латино елементи. И България може да се прави такава музика и се прави вече. Така че аз съм оптимист. Сега колко време ще продължи тази криза, никой не знае. Само трябва да се издържи. Добре. Ти? Бойко. И аз мога да кажа много работи, но общо взето се покриват с Деян, така че да не се разпростираме. Да. Добре, има явно разлика между Южна Африка и България. Къде е третия свят в музикално отношение? Матче е тук. Да. В някои отношения в Южна Африка не сме чували почти нищо за музиката, но ако сравним поп-музиката на Южна Африка с България, ние сме много по-напред. Определено мога да кажа. Това ме изненадва. Изненадва ни, но е така. Да. А черната южноафриканска музика, тя е пък съвсем... Страни от всичко. Страни от всичко. Тя е... Мога да я сравня като чалгата нещо. Да. Добре, ти преди малко спомена Златния Орфей. Доста така хора от медиите обявиха този фестивал за Живелица. Къде е мястото на Златния Орфей в българската музика? Бойко. По-добре е Диан да отговори, защото той го спомена. Ами, Златни Орфей трябва да го има. И затова, ако мислят хората, че е бита карта, аз не съм съгласен. Бита карта е в момента, защото никой не влага в пари в него. Дариана Генова си е направила две фондации, Генко Генов и Златни Орфей, и повечето пари отиват за нея. Тя ходи да си пазарува в Монако и във Франция и от елитни магазини. Това много хора не го знаят. Но Златни Орфей трябва да съществува. Това е лицето на българската поп-музика. Според мен трябва да се обнови, трябва да се пускат, да се селекционират не само поп-музика и трябва да има и рок балади. Трябва да има и ремикс, диско парчета, денс парчета, електронно звучение също, както Сан Ремо, ето започна да пуска такива неща. Защото ние сме много близък, много е близко звучението на Златния Орфей до Сан Ремо. Така че Златния Орфей трябва да съществува и трябва да го има. Щом стигнахме до 30 пореден брой на Златния Орфей, значи това не е малко. Сан Ремо съществува 50 години, защото ние да не съществуваме 50 повече. Смятам, че Златния Орфей има бъдеще, но трябва да се докарат много чужди изпълнители, т.е. рецитали отново да има на чужди странни големи звезди и отново да има международен конкурс за певци. Добре, вашите планове бъдещи с звукозаписното студио свързане и нещо като представяне пред българските фенове ваши? Ми Бойко да кажа сега. За представяне... Първо не се знае колко време ще бъдем тук в България. Ето Диан се готви много скоро да отлита отново. Ако намерим такъв... Преговори сме с няколко фирми. Ако намерим някоя фирма, която да спонсорира цяло едно такова турне, ще го направим с някой хуморист или с някоя певица, за да бъде по-интересно. Бихме били на много места из България, защо не? Да ни видят. Колкото до нов албум, има такъв проект, стига да има време за да направя това. И пари най-вече, разбира се, и този албум, ако се направи, ще бъде изцяло денс. И може би 2-3 латино неща, всичко ще бъде авторство. Ще има 2-3 всъщност кавър версии на български стари песни, които ще бъдат точно денси. Ще бъде много по-различно това, което сме правили, но само трябва пари. Има ли пари, веднага ще се издаде албумът от Рива Саунд, вече съм говорил с Рива Саунд.
вече имаме и някои така, някои хора, които се съгласиха да спонсорират албума, но всичко зависи. Абе, много неща. Много неща. Ясно, работата опира до много неща. До пари най-вече, да. Честно да ви кажа. Какво ще пожелаете на слушателите на Радио Ляни в момента, които ви слушат? Ами да заповядат първо на концерта, където ние ще пеем днес, в колко часа беше? В 18 часа в театъра. Или 18.30. Заповядайте на този концерт. Ние ще пеем с моя брат. Безпристрастно заповядайте, без значение на коя партия. Просто ние идваме да пеем за вас, а не за партията. Живи и здраве, да сте оптимисти, позитивно да мислите, да не се отчаивате. Ето вече ще ни приемат и в Евросъюза до няколко години. Може би. Ами, просто да сме оптимисти, това е за мен, и да сме живи и здрави, всичко ще се оправи. И бъдете с Радио Ляни, тъй като направи ни така приятно впечатление, че още със идването ни от София, че дори в колата се слушаше Радио Ляни, в Троян почти навсякъде само това слушаха, така че надяваме се, че ще останете с тях. Слушайте, добро радио все пак. Да, разбрахме, че Радио Ляни пуска изключително българска музика, това е похвално, не много радиа пускат българска музика. Да не говорим за българско национално хоризонт. Там изцяло пък е от чуждо. Е, старам се, все пак е добре. Ами, 10 минути преди 15 часа да ви благодаря за вашето гостуване тук в студиото на Радио Ляни. И аз от мое име, от името на моите колеги, да ви пожелая още много, както се казва, творчески успехи. Много така, наистина приятни мигове с вашата наистина хубава професия на шоу артисти. И пак да се видим тук в студиото. Благодаря ви за доброто отношение и бъдете щастливи. Не зная дали